Здравейте от мен, Стоине Василев се казвам. Първо благодаря за поканата. Наистина това, което правите е страхотно и се надявам днешната среща наистина да е много, много полезна. Всички, които се интересуват от темата за управлението на личните финанси и не само, на другите, които не се интересуват, и става малко по-интересна. Пак ще ви помоля да си включите камерите, за да се получи наистина една интерактивна дискусия. Благодаря на Ясен, Виктория, Стефани виждам, Никола, Николай, Мариан, Калин също, Йосиф също виждам. Останалите ще ви помоля наистина да си включите камерите, за да се виждаме, за да сме максимално близо до една такава среща на живо. Много се радвам, че сте се върнали присъствено в училище. Темата за финансовата грамотност наистина е много важна. Аз ще ви разкажа, ще споделя в момента екрана, една съвсем кратка презентация. По всяко време може да си пусне чата, ако имате някакви въпроси, може да ги задавате, може да се включвате, когато прецените. Тъй като темата е наистина много обширна, реших да се фокусирам върху 3 основни урока за парите, които да научим още днес. Да не чакаме след време, след 1 година, след 5 години, след 10 години, да ги научим още днес. Съвсем накратко ще ви разкажа аз откъде тръгнах. Когато бях на вашата възраст, учих в техникум по икономика в родния ми град Перник и реших да тествам веднага това, което ми преподават учителите по финанси, счетоводство, банково дело, инвестиции, дали работи, да не си губя времето, защото ако не работи на практика, да си губя времето няма смисъл. И започнах да се интересувам, да чета книги. Тогава имаше икономически вестници като Пари, Капитал, все още го има, Кеш. И започнах да инвестирам. С малки суми имам 2 лева, 5 лева, 10 лева и видях, че нещата се получават. Тогава беше, преди доста години, няма казвам колко, купувах си германски марки, купувах си долари, курса им растеше и аз печелих. И виждах, че това, което съм учил на практика, работи. И това още повече ме запали да се занимавам с финанси, с управление на пари, с инвестиции. Завърших и висше образование и икономика. Натрупах така доста голям професионален опит в финансовата сфера. След това напуснах, създадох собствен бизнес, да следвам моята мисия, да помагам на хората да повишават финансовата си грамотност. Тогава създадох Smart Money BG, един от най-популярните сайтове за лични финанси и инвестиции. Може да влезете, има над 1000 безплатни статии от над 50 експерта в тази област. Преди 3 години излезе книгата Умни пари, която всъщност е най-продаваната нехудожествена книга в България, което за мен беше изненада, но много се радвам, че толкова много хора, десетки хиляди българи и в България, и в чужбина вече я прочетоха. Не знам, ако не сте я чували или не сте я виждали, може да я прочетете. Разбрах, че участвате и в инициативата Завършвам. А сега на къде? Там също една друга безплатна книга предоставих заедно с Калян Кирилов и Кристина Крънчева. Може да ги прочетете и тези книги. Умни пари специално е само за българската действителност. Не е преведена книга, не е от американски автори за ситуацията там, а всичко, което съм написал вътре, съм споделил огромна част от моя опит в нея. Това беше накратко за мен. Сега искам вас да ви попитам, може да се включите, да си пуснете микрофона. Ние си говорим за финансова грамотност, за лични финанси. Знаете ли какво представляват личните финанси? Защо изобщо трябва да ги учим или пък да ги управляваме добре? Ако иска ли да се включи или на чата, аз съм го отворил, или да си отвори микрофона и да ми каже. Какво представляват личните финанси ли? Да, какво представляват личните финанси? Защо трябва да ги учим? Какво е това изобщо? За да може да не се притесняваме, като станем по-възрастни. Окей. Добре, супер. Да не се притесняваме. Друго, защо трябва да ги изучаваме, трябва да ги разбираме, трябва да си управляваме умно парите? За да ги увеличим. За да знаем как най-ефективно да ги използваме. Супер. Примерно. Да ги увеличим. Защо трябва да ги увеличаваме? Защото са финанси. Добре. Защото свършват. Защото свършват, трябва да ги увеличим, за да свършат по-бавно. Добре. Окей. Някой друг? Поначало парите съдържат стойност.
Не чувам, много е слаб микрофона, чух само стойност. Всъщност само набързо то по-големия доход означава по-голям разход, което означава, че можем да си купуваме в случая повече неща или да инвестираме в повече проекти, които бързо да се реализират и в евентуален случай да помогнат на обществото. Окей, добре. Личните финанси са точно това. Ние ги управляваме по един или друг начин. Изкарваме пари, дали вас ще ви дават в момента, дали след това вие ще работите, те ще дойдат при нас. Въпросът е обаче как ще ги управляваме, защото повечето хора правят точно това. Получават ги и ги харчат и нищо не запазват. През целия ни живот, през ръцете ни минават поне 1 милион лева. През всеки от нас, през ръцете му, като приходи, някакви други доходи ще минат 1 милион лева. Само че милионерите са много малко. Защо? Защото не ги управляват добре. И това е важно, независимо дали разполагате с 10 лева на седмица, с 1000 лева или имате 10 000 лева на месец. Това е много ключово умение. Парите всъщност представляват, те са едно средство. Те не са някаква самоцел да трупаме пари. Едно средство да постигнем целите си. Независимо дали е стартиране на бизнес, дали да си купим нещо. Това е едно средство. И ако може малко по-философски погледнем на нещата, парите са измерител на това каква стойност създаваме за останалите хора. Това са личните финанси. Те са много практични. Не са нещо, което, за съжаление, и аз съм учил в средното образование, в висшето, не всичко им беше полезно. С някакви сложни формули. Те им даваха една основа, но личните финанси са изцяло практическа наука. Още един въпрос. Кои са уроците, които вие научихте от вашите родители за парите? Първите уроци или последните? Изобщо какво знаете за парите от вашите родители? Най-важното, което нашите са ме научили е да харча колкото имам, а не да тегля кредити и така нататък, защото това е много лошо. Добре, кредити са лошо нещо. Тате ме е научил, че общо взето не трябва да песта, за да имам повече пари, а трябва да изкарвам повече пари. Окей, добре. Трябва да изкараш повече, не да пестиш. Супер, добри уроци. Други? Не са ли ви казали, парите не растат по дърветата? Да. Те са ограничени. Или още по-крайното, нали, те са зло. Или няма такива уроци? Май няма много. Няма. Добре. Някой друг да сподели. Какви са уроците? Ние получаваме първите уроци за парите точно като деца. Даже първите 7 години бих казал, затова те са толкова важни. Какви други уроци? Изкарваме повече, да не тегнем кредити, да се, как да кажа, в това, което получаваме, нали, да не търсим повече. Какво друго? Не можеш да имаш всичко, което искаш. Окей, не можеш да имаш всичко, което искаш. Да си купуваш нещата, които можеш да си позволиш и които ти трябват. Добре, само нещата, които ти трябват. Когато има криза, не прави нищо. Кризата е като плаваш пясък, колкото повече се опитваш да си измъкнеш, не толкова по-надълбоко потъваш. Николай, кой ти даде този урок? Това ми е интересно. Чакайте, чувате ли ме? Не, чувате, може би. Чувам те, не знам кой чувам. Не знам защо ми пише, че съм Николай, ама явно нещо се объркало. Аз съм Даниел и баща ми го е казал, защото няколко пъти се опитвал в кризата да стартира нови бизнеси и не му се получавало много. Окей, ето това е урок, който той е научил и ти го е предал и на теб. В криза не прави нищо, изчакай да мине и после затънеш повече. Да. Добре, окей. Част от тези уроци наистина са полезни. Част от тях може би не са. Аз съм живял в друго време, моите родители са си научили някакви техни уроци, които обаче се оказва, че голяма част от тях не ми вършат никаква работа. За съжаление. Просто времената са различни, икономиката и живота ни е много динамичен. Имаше криза 2008 година, не знам дали си спомняте, имаше криза миналата година, дори в момента сме някакъв вид криза, инфлацията се повишава. Така че ние трябва да учим и да не спираме да се развиваме и да придобиваме нови знания, тъй като много от уроците, които ние сме получили, вече са остарели. Най-малко. Добре. В личните финанси
много важни са приходите. Някой спомена за приходите. Откъде могат да идват тези приходи? Откъде вие получавате пари, за да ги харчите? Работа. От другите хора. Какво, Калуян, кои от другите хора, какво правиш, за да получаваш пари? Правиш някаква услуга или разменяш парите за някаква стока. Окей, ти какво правиш? Откъде получаваш твоите пари? Аз ли? Да. За родителите си. Ти правиш Все някаква още. услуга. От 25-30 май, макс. Мисъл 6:00. Но, Това не е ли нали, много малко и по мое време беше толкова? Малко е. Много има малко други беше. училища с повече, но тук По едно време беше 60 лева, обаче като дойде онлайн обучението и много отличници и затова се намали. Аха, окей, има девалвация, т.е. много отличници и се намалява, между всички се разпределя. Добре, има ли някой, който освен от родителите получава и други приходи? От някакво друго място идват пари? Някой от нас чувам ли се? Чувам ли се? Да, Виолета, чуваш се? Добре, супер. Евентуално някакви инвестиции? Ти инвестирала ли се? Да. В какво? През Revolut в разни акции. Добре, може да споделиш, ако не е тайна, коя ти е най-добрата акция в Revolut? Не е тайно, обаче моите инвестиции все още не са много умни. Инвестирал съм $3 в една компания, която се очаква, всъщност има доста голяма възвръщаемост, доста интересно се развива и я следя. Как се само казва? една компания. ASML се нарича. Тя с какво се занимава? Занимава се с производство на машините, които всъщност произвеждат чипове. Тоест, реално нейни клиенти са компании като Intel и много други такива огромни компании. Супер. Добре, ето още един начин, като инвестираме. Добре. Супер. Някой друг? Някой работи ли от вас? Или, работи, няма как да работите, но да изкарвате с ум или с работа допълнително пари. Мисля, че може, ако се подпише договор с родител. Може. Може ли? Аз си спомням, че на 16 години работих и тогава трябваше някакви разрешения от инспекцията по труда. От инспектората по труда. Да, но тук не говорим. Тук говорим за може някакво... и без трудов договор, нали, да те пуснат малко шано, не, така, но... Да. Ако стискане с баща ти. И дате като някаква работа е нужно. Аз така исках 150 лева от боядисване на ограда. Аз да бях така. Ограда. Добре, от вашите знания и умения някой спечели ли нещо? Де-факто аз преди няколко години държах YouTube канал, в който снимах, нали, стримвах и така нататък и за една година бях направил около $90. Супер, браво. Да. Страхотно. Това се води нещо като работа и време за... Това си е фриленсър, това си е чист бизнес. Ти развиваш канала и си карваш пари от реклама. Супер. Добре. Опитвал съм се и фриленсинг, нали, в Upwork и Fiverr. Обаче там много не се получи, още на първия път ме скамнаха по един начин и аз нещо ми се уби мотивацията и реших да не го правя. Иначе бих, но да. Добре, разбрах. Супер. Благодаря ти. Сега изкарахме ги вече парите. Няма нужда да ми казвате колко са джобните, вашите родители ви дават. Обаче за какво ги харчим тези пари? За какво ги харчите? Периферия за компютъра. Периферия за компютъра, храна. Да, храната няма как. Подаръци за семейството. Не чух само подаръци. За семейството. Подаръци за семейството, добре. Забавления. Забавления, окей. Друго? Това ли е? Общо взето. За фитнес. Добре. Понякога и за един сайт, нали, който е премиум за уроци, неща, нали, за... Като учиш туториали. Да. Окей. Добре. Всъщност,
парите какво може да ги направим? Има два варианта, най-общо казано. Колкото и хора да съм работил съм индивидуално с над 500 души, може би на обучение онлайн на живо станаха над 10 000. Но всички те имат два варианта, които да си скачат парите. Единият вариант е да си купуват неща, които вие казахте. Храна, фитнес, забавления и накрая да нямат пари. Тоест, независимо дали изкарват по 20 лева на седмица, 1000 лева заплата, 2000, няма значение колко, накрая те имат 0 лева. Просто всичките си харчат. Другия вариант какъв е? Да спестим някаква част. Някой от вас спестява ли, ако получава, не знам, по 5 лева джобни, всъщност дали това е тайна по колко лева са джобните ви на ден? Аз ще кажа на дъщеря ни, тя е втори клас и даваме по 2 лева джобни на ден, които тя има храна, там нещо си купува, някакви неща. При вас колко са? 5 лева? 5, примерно. 5. Да, 5. Добре, 25 лева на седмица, 100 лева на месец, нали така? Горе-долу. Горе-долу, добре. Да приемем, че това е. Някаква част от тях спестявате ли? Да. 80%? 80% спестяваш? 50%? Значи много ви дават като джобни. Що успявате 50% да спестите? Може и просто да наядат хората и да. Okay. И да карат. Правиш храна вкъщи. Това е добре. А за какво спестявате? Части за компютър. Аз да кажа, обичайно спестявам от джобни, когато имам нужда от нещо да си купя. Нали? Така безцелно, например, в момента не спестявам. Окей, добре. Всъщност този втори вариант е единствения, който аз познавам. Човек наистина да накара парите да работят за него. Много е популярно и да постигне малко по-голяма цел, да купи нещо по-голямо. Иначе 5 лева харчиш ги, следващия ден нямаш нищо. Тоест по-големите цели няма как да ги постигнеш. Сега може би е по-лесно. Казвате на родителите, купи ми компютър, искам нещо друго и те ви купуват, но в един момент това ще спре. Аз ще ти разкажа за това е Кари. Тя тук е на 4 години. Ние даваме джобни, това малко така се възприе кофти сред останалите приятели, познати, които имат деца, от 2 годишна възраст. Даваме по 1 лев джобни. Тя дори не можеше да говори добре на 2 години, нали? Представете си дете на 2 години, но тя имаше джобни. Начало ние купувахме, след това като стана, нали, тя си избираше какво да си купува и така има свобода. И си избра ето тази кукла, не знам как се казваше, Стейси, някакво плачещо бебе, което струваше 40 лева. За мен е абсолютна глупост. Такава кукла на 4 годишно дете, нали, как да кажа, не бих купил. Но вместо да й кажа, ми не може да си позволим или това е глупаво, няма да я купим, което й затваря директно съзнанието. Нали, просто тя си казва, моите родители не ме обичат или ние сме бедни и не може да си позволим една кукла за 40 лева. Аз я питах, добре, как може да си я позволим? И тя казва, аз имам джобни, си спестявам от джобните. Супер, разбрахме се да спести 20 лева. Нали, по левче, това са 20 дни. Един месец. Представете си за едно дете 4 годишно колко време един месец. Нали, помагаше там на баби и дядовци, на едни баби от входа и накрая си я купи. Нали, тя даде 20 лева, аз дадох 20 лева и си я купи. За разлика от другите играчи, които ги захвърли буквално, нали, на втория ден, тази кукла още си я пази и непрекъснато я показваше, ето аз я купих, с много пари беше супер горда. Така че нещо, което всеки от нас може да направи е на първо място това е един принцип, който се казва плащай първо на себе си. Тоест да помислим малко за бъдещето. Независимо, че сега нямаме чак толкова големи приходи, ако се научим да спестяваме някаква част, след това ще видим какво може да ги направим тези пари. Това е наистина нещо много ценно, което цял живот ще ви служи този урок. Плащате първо на себе си. Защо? Защото повечето хора, вашите родители, какво правят, когато вземат заплата? Най-често. Спестяват. Добре, това е интересно.
По-скоро Плащат сметките. Плащат сметките, ВИК, наем, парно, кредит, всички сметки се плащат. Тоест плащаме първо на другите, на всички останали. На края на месеца обикновено няма пари и не може да спестим. Така че този принцип, въпреки че звучи много просто, не е толкова лесен за изпълнение. Тоест получавате 100 лева на месец, аз не знам как ви ги дава, дали е всяка седмица или на месец. Аз когато бях в 7-8 клас, баща ми даваше директно на месец в една дебитна карта и решавах какво да ги направя. Естествено, когато получиш там повече пари за месец, ги скачваш всичките и след това няма. И така се научаваш. След това се научих, че ако искам да постигна нещо повече, си купа нещо по-голямо, трябва да заделя, да ги спестя по някакъв начин. Разбира се, спестяването не трябва да е някаква самоцел. Хубаво е да имаме някаква цел. Имате ли цел, която искате да си купите нещо или нещо да постигнете? Нов компютър. Това Добре. е целта. Нов компютър. Колко струва той? Втора ръка хубав, някъде 700-800, защото нов е твърде много. В смисъл, не виждам много голяма причина за нов да се взима. За какво ти трябва този компютър? Като цяло за мене си, за игри, за училище, като цяло повече неща ги правя на компютъра, като съм вкъщи и съм на него, така че сравнително важен ми е. Окей, даже и добре, доста важен. Ако нямаме цел, за която да събираме, а ние просто автоматично, като получим нашите джобни, просто заделяме някаква част, така че за в бъдеще просто да имаме в запас. А за какво е този запас? Дали ще, извинете ми, дали ще е за кризата, дали ако се случи нещо, или ако имаме някаква моментна идея, или пък ако решим да инвестираме някъде и можем да започнем от по-високо, например. Окей, добре. Тоест за някакъв аварийна ситуация. Ако трябват пари, дойде някаква криза или решим нещо да си купим. Добре, окей. За какво друго може да... Всъщност за какво друго спестявате? Или ако тези от вас, които спестяват всъщност? Аз спестявам, за да инвестирам. За крипто? Добре, това са инвестиции. Като си купите инвестиции, тези, които отговориха, какво ще стане? Аз реално проучвам и през това време специфично се занимавам с крипто. Добре. И проучвам, например, един месец и през този месец спестявам едновременно. И накрая това, което съм спестил, го слагам в това, което съм проучил. Добре. Изкарваш много пари оттам. Оцелил си. След това какво ги правиш тези пари? Пак ги инвестирам в крипто. Добре, пак изкарваш много пари и накрая какво ги правиш? Това е най-хубавия сценарий. В 90% от случаите сигурно се и губят. Имаше там статистика, че 85% от криптоинвеститорите губят реално. Може и така да е, но дори да кажем, че си на много голяма печалба, инвестициите, ако трябва да ги вземем, те са също те са инструмент. Те не са някаква крайна цел човек да инвестира. Ако парите са средство, инвестициите са инструмент да постигнем по-бързо някаква цел. Имам един бърз въпрос, който гласи, всъщност ние преди да имаме пари, не е идеята да знаем за какво са тези пари, това, което казвате. И в случая, в който на нас не трябват пари, например, има поговорка, която гласи кеф цена няма. Например, събираме всичките тези пари, за да може накрая да съберем с приятели в края на годината, да отпразнуваме или просто да съберем да играем билярд, няма значение. Може да ги събираме за инвестиция в проект за боклук, например, за мелене на боклук или по някакъв начин изгарянето му и създаването на енергия от него или по някакъв начин да помогнем на планетата, едва ли не. Съгласен съм. Green темата, която беше и на хакатона. Окей, но това е създаваш по-скоро бизнес. Създаваш някаква дейност, имаш някаква мисия, искаш нещо да направиш. Докато инвестициите като крипто или нещо друго, трябва също да е добре. Окей, не трябва, не обичам думата. Трябва е добре да имаме някаква цел. Едното е да се учим.
т.е. как се инвестира, за какво ще ги използваме. Но в края на краищата инвестициите са просто някакъв инструмент. По-бързо да постигнем целите си или по-големи да са те. Пример ще ви дам, искам да си купя кола на старо за 10 000. Ако само спестявам, това ще стане бавно. По 100 лева на месец трябва да спестявам доста време. Ако обаче ги инвестирам, ще мога да си купя или по-скъпа кола, или по-бързо да стане това. Окей, добре. Ако трябва да кажете... Да, извинявам се. За инвестирането, примерно специално в криптото, ти тези пари реално можеш да ги вземеш след 10 години, примерно, на тази. Можеш и утре, нали? Може и утре, но зависи в какво инвестираш и то много. Okay. Може и да ги загубиш. Може и да ги загубиш тотално, съответно губиш и време. Добре. Минуса е някакво, че само като инвестираш и печелиш. В случая, нали, е малко така като хазартно такова, искаш повече и повече и накрая, нали, това е хубаво и в хазартните игри, затова толкова хубаво печелят, защото просто, нали, пристрастяват хората и те накрая губят всичко. Или голяма част от парите. Съгласен съм. Да. Добре. Друга добра инвестиция според мен е да инвестираме в себе си. Аз поне така правя, обикновено събирам пари за различни курсове. Какви курсове? Сега, например, тази година аз сама си заплатих курса по английски за C1 сертификат и отделно за Cisco Академията в училище. Супер, добре. Ако трябва да погледнем за един по-дълъг период от време след 10 години, каква е вашата цел? Да имам мой собствен дом, който аз притежавам. Добре, супер. Да намеря това, което най-много обичам да правя и да го правя. И това нещо хем да ми изкарва пари, нали, да мога да си живея спокойно, да не се притеснявам, понеже парите са една страх и една алчност, която когато ги нямаш и когато се бориш да ги имаш и не са сигурни всеки един месец, ти живееш в страх и биваш контролиран от тях. Да се махне този страх и да се развивам в сферите, които искам и да помагам на хората с каквото мога. Реално този страх не е ли точно доброто, защото този страх помогва да направиш така, че да те бута напред и да си разраснеш самото предприятие? Зависи. За някои този страх е мотиватор да правят нещо, с други си е просто страх. Аз ще ви кажа това, което се случва на практика и от това, което аз виждам и това, което е статистика. Огромна част от хората в България, 9 от всеки, т.е. над 90%, живеят месец за месец. Т.е. изкарват пари, харчат си ги и нямат спестявания дори за следващите 2 или 3 месеца. Което за мен е свързано с някакъв страх, а не точно с мотивация. Живеят на кредит, т.е. не само, че не ти стигат парите, които ти изкарваш, а си взимаш от бъдещето. И сега ще си кажете, може би това е само за хора, които изкарват ниски заплати. 700, 800, 1000 лева или 1500. Не. Дори аз работя с хора, които изкарват наистина високи заплати. Повечето от тях са на един месец от фалита. Защо? Повишават си стандарта, те влизат в една омагьосна въртележка, повишавам се заплата, да кажем от 1500 става 2000, те веднага нагласяват тези 500 лева и си купуват някаква джаджа или теглят някакъв кредит или нещо друго се случва и на края на месеца пак са са на нула. И реално, ако не вземат един месец заплата, те ще фалират. Могат да им вземат банката да вземе жилището, лизинговата компания да вземе колата и така нататък. Аз също бях в тази ситуация. Работил съм в банки, всичко беше на кредит, защото много лесно искаш да пътуваш, искаш кола, искаш жилище, вземи кредит, но излизането е много трудно. От тази омагьосна въртележка, аз като си погледна какво сме правили, какви пари сме харчили, направо се хващам за главата. И аз ще ви разкажа за тези умения, независимо каква заплата или какъв доход получавате от бизнес, да можете да управлявате добре парите си, защото те ще ви помогнат да живеете по-добре и да постигнете целите си. Има ли друг начин да си купим нещо по-скъпо, освен да спестяваме от тези, които имаме? Да изкарваме повече.
Да изкарваме повече. Да инвестираме в предмети. Моля? Да инвестираме в предмети, в смисъл имоти и така нататък. В смисъл много по-ценно е днешно време да имаш някакви предмети, отколкото да имаш една купчина пари някъде сложена под дивана или нещо такова. А предметите не се ли обесценяват по-бързо? Зависи. В смисъл, ако примерно е някакъв имот или ако е нещо с историческа стойност, не мисля, че ще се обесцени. Окей, имот историческа стойност, обаче ако си купа телефон, той ще се обесцени ли? Телефона, мисля, че се води като инвестиция. И това съм го чул. Инвестирах в нов телефон, инвестирах в дънки, инвестирах в маратонки. Може да е по-удобен за самия човек, но не мисля, че се води като инвестиция. Тук съм инвестирам в телефона, после ще го продам, защото е антика. Окей, добре. Много рядко се случва такива. Реално, ако е след много време и телефона си работи още... Да, Nokia-та след 20-30, 50 години. След 100 години сигурно ще може да... Аз не мога да си Колко мислиш една моите стари Nokia, телефони, една Nokia да струва 1000 лева? Не, най-много ще вземеш 100 лева за Nokia, такава Сега, по-антична. компютрите... Реално ще си дал 100 лева и в началото. Добре. Компютрите Apple 2 от преди 40 години вървят на над $50,000. И това го има вече. Ама дали ще чакаш толкова много време? Не се ли води като инвестиция, ако изкарваш пари чрез него по някакъв начин? Да. Добре. На тази картинка това чували ли сте го? Някои ваши близки, тата иска да й купиш някаква лодка с дистанционно и бащата или майката казват, престани да се молиш, това не може да си го позволим. Чували ли сте? Да. Не, мен ме кара да си купувам нещата. По филмите? Не. Да. Чували сте. За съжаление, много често се използва. Въпросът е как може да си го позволим. Аз ви дадох примера. Купи ми тази купка, няма проблем. Имаш ли пари? Ако нямаш, събери и си купи. Сега обаче, какво може да правите, за да изкарате допълнително пари? Има ли някакви умения, които се ценят и може да изкарвате пари от тях? Аз ще ти дам пример. Когато аз учих в техникум по гимназията, сега се казва по икономика, попълвах данъчни декларации, тогава се декларираха едни имоти и взимах по 5 лева на данъчна декларация, защото учителят ми по финанси ме беше научил как става това и сигурно на поне 20 човека по 5 лева, около 100 лева изкарах тогава, си спомням. Има ли някакви умения, които вие да изкарате някакви пари? Аз съм дал пример, нали, почистване на гараж, миене на кола, съседите да питате какво може да свършите. Но... Да. Извинявам се. Да. Организирането на нещата, смисъл, можеш да имаш идея, можеш да имаш начини, нали, така нататък, но да нямаш уменията, например, да се нуждаеш от екип от други хора, които да свършат дадената работа. И, нали, има умения, които да организираш тези хора, да ги координираш, да им преди кажеш... да ги организираш и координираш, нали, може да направиш нещо, за което не ти трябва екип. Да измиеш колата на съседа или там съседките непрекъснато има някаква работа там, да се изчисти нещо. Това се влияе от стойността на човек. Един човек, когато има стойност, когато има умения, които изгражда, той може да печели от тях. Окей. А това, което вие учите, може да ли спечелите от вашето умение? Може. А прави ли го някой? И мисля, че има хора, които го правят. Има със сигурност. Особено по-високите класове 12 и 11. Не, доста от тях работят вече. Супер. Добре. Още един въпрос всъщност. Може ли си спомните за какво си покачихте парите вчера? Аз си записвам. За нищо. За нищо, спести си ги. Добре, супер. Браво. Много е трудно да се помни. Затова аз имам едно много мощно оръжие за постигане на цели и го правя още от когато бях на вашата възраст. Много отдавна. Това е бюджета. Бюджета може да го направим по съвсем най-лесния начин. По дни, записвам си приходите, 5 лева джобни, сега си ги разделям. Разходи за нужни неща, нещо, което ми е нужно, и разходи за глезотийки. И съответно, ако спестя някаква част. Тези глезотийки, те не можем без тях.
но сега се старая и доста дълги години да си купувам тези неща, които са ми нужни, които ме карат да се чувствам добре, за глюзотики по-малка част отива и накрая си гледам спестяването. Една такава съвсем проста таблица, електронна или на хартия, ми дава бърз поглед върху парите, които спестявам. Сега правя още нещо, тъй като времето и пари, това предполагам знаете. Като трябва да си купя нещо, си казвам, добре, ако месечните ни разходи са 1000 лева и трябва да дам 500 лева, означава, че 2 седмици аз трябва да работя за това нещо. 2 седмици свобода. Представете си 2 седмици, нищо да не правите, никой да не ви закача за нищо и парите дават тази свобода. И вече богатството се измерва в време, което имате да правите това, което искате или в свободно време, а не толкова да се купуват по-скъпи неща. Поне аз така го измервам. Така че един такъв бюджет или списък с приходи и разходи ще ви даде много лесно един бърз поглед откъде идват парите и съответно за какво отиват. Okay. Има ли по-бърз начин парите се увеличават? Някои от вас го казаха вече. От това да спестяваме и от това да работим и да търсим някакви... Можем да си подобрим уменията. Добре, окей. Друго? Да накараме други хора да работят за нас. Да накараме други хора да работят за нас. Супер. Да накараме парите ни да правят пари за нас. Ето, това е нещо, което е третия начин. Освен да спестяваме това, което получаваме и съответно да си увеличаваме, подобряваме уменията, да спестяваме, да си увеличим нашите приходи, като си запазим същите разходи. Трето нещо, което не изисква обаче нашето време и усилия, или поне не толкова, може би в началото наистина трябва да се научим. Хората, които инвестирате, знаят, че няма как без да вложим някакви усилия, но това е инвестирането. Сега би ви попитал дали може да спестявате по 50 лева на месец. Не. Трудно. Да. Кажем, че след години може. Какво ще се получи? За 5 години спестите 3000 лева. Не е много. За 10 години 6000 лева. Не е много. За 20 години 12 000 лева. За цели 20 години, представете си. Сега на колко сте? 15? 17. Между 14 и 18. Между 14 и 18, кажем 15, след 20 години, когато сте на 35, имате 12 000 лева. След 40 години, когато сте близо на 60, 24 000 лева. Това струва ли си всъщност? Добре ли? Не зависи. Не е особено. Не е особено. Нали? Ако не ти трябва много. Ако искаш половин баня да си купиш. 24 половин баня. Въпросът е, че самия интерес, ако искаш да си вземеш нещо и спестяваш 40 години, може и вече да не искаш това. Вече след 40 години ще е все едно и защо няма да. Реално, точно така ще стане. Може да спестявам то спестените пари няма ли да се обесценят? Защото най-вероятно сегашните неща, къде стават по света, доста бързо ще се обесценят. Точно така. Инфлацията ще удари. Инфлацията ще удари. Обаче, ако решиш да си добавиш към пенсията, тези пари могат да те послужат все пак. Пак не 24 000 не са чак толкова много. Обаче, ако инвестираме същите 50 лева при активи, които ви носят 15% годишна доходност, което не е толкова трудно, така да кажем. За 5 години това са 4484. Виждате, за 20 години са 75 000 лева, което е доста добре. А за 40 години знаете ли каква ще е сумата? Ни най-малко. Милиони. Милиони? Колко милиона? 3, да кажем. По-малко. Надолу. 200 000, нещо подобно, да знам. Повече? 2. Надолу. 1 570 000 лева. Дори се обесценят някаква част, 1,5 милиона. Което не е малко, нали? Да. Това е доста. Това е доста. Какво е това нещо, което носи 15%? Сега ще ви кажа. 40 години е много, наистина. Но може ли да спестяваме, когато получаваме, вие сте в
как да кажа, професии, които са с високи заплати, не са 50 лева, 100 лева. И тогава може да се съкрати периода доста. Но дори да остане само с 50 лева при 15%, така работи сложната лихва. Аз не знам дали сте учили сложна лихва. Да. И трябва да се. И аз я учех, но не я разбирах. Всъщност това е най-осмото чудо на света. И сега започвам да разбирам защо е така. Уорън Бъфет, чували ли сте го? Това е един от най-богатите хора в света. Някой казва, че е най-добрият инвеститор. Не знам дали е най-добрият инвеститор. Той прави средно около 20% на година. Аз имам един съсед, Жоро се казва, той прави по 50% на година от крипто. Страхотен е. Бие Уорън Бъфет 2 пъти и половина. Разликата е обаче, че той го прави от 2 години, а Уорън Бъфет го прави сега е на 90, почнаме на 20 от 70 години. И той е най-упорития или може би най-стриктният инвеститор, ако най-богатия със сигурност, може би не най-добрия, но сложната лихва така работи. Сега, в какво да инвестираме, за да получим тези 15%? Започваме с инфлацията. В момента е повече, официалната е 6% на година, но исторически, за дълги периоди от време 3%. Депозитите по никакъв начин не могат да бият инфлацията. В момента са средните 0,1%. На големите банки са 0,0%. Тоест там няма как това не е инвестиция. Взаимни фондове. Чували ли сте? Какво представляват? Да, но не знам. Не точно. Не точно. Окей. Взаимни фондове, това са инвестиции, в които давате парите, събирате с малки суми. Много хора давате ги на един човек, портфолио менеджер се казва, и той ги управлява. Като средната доходност е между 6 и 12%, като някои от тях правят и доста повече. 15% правят много от тези взаимни фондове. Имотите. Всеки знае как да се инвестира в имоти. Аз съм сложил от 8 до 10%. Това са двата типа печалби, които носи един имот. От отдаване под наем около 4-5% и от ръста на цените още 4-5%. Изборно е между 8 и 10%. Има имоти, ако имаш. Ако имаш, но има такива инвестиции, които са с малки суми. Има буквално с 10 лева, с 50 лева може да се инвестира в имоти. Не е нужно човек да си купи някакъв апартамент в София или гараж и те вече не са много евтини. Така че има страшно много възможности. Имам въпрос. Да. Как инвестираш с 10 лева в имот? Да, точно. Интересен въпрос. Има платформи, съвсем накратко ще ви кажа, които са краудфандинг платформи се казва за инвестиране в имоти. Една такава платформа е Reinvest24. Тя е естонска. И буквално с малки суми може да се купи една част от този имот. Има имоти в Румъния, в Естония, в Латвия, в Германия, в Испания и може всеки да участва с малки суми. Един дял е 1 евро, т.е. 2 лева. Може да купим 5 дяла с нашите 10 лева. Тоест все едно купуваш акции за имот. Да, но по-пряко инвестирането. Тоест имота се разпределя на специална компания, която всеки знае, че си притежава някакъв малък дял от този конкретни имот. Докато акциите могат да притежават стотици имоти. Добре, борсово търгувани фондове, ETF-и, чували ли сте? Не. Форекс ли е? Или... Не. Борсово търгуваните фондове са фондове, които за разлика от взаимните фондове, които има човек, който ги управлява, тук няма човек, тук ги управлява софтуер и те копират големите световни индекси. Един такъв индекс е S&P 500. 500-те най-големи американски компании. Ние не можем да инвестираме в тях, защото е много скъпо и трябва в 500 компании да инвестираме. Джон Богъл е измислил фонд, създателя на Vanguard, и казал фонд, който няма да има човек, който да решава какво да прави, да търгува, да купува, да продава. Просто слагате парите, купуваме от тези 500 компании и ги държим с години. Средната доходност на S&P исторически е над 10%. Последните 10 години, доста добър период, е около 18%, виж, че последно гледах. И сега акциите.
Аз съм сложил безкрайна доходност. Най-голямата доходност, аз, която съм постигал, е 65 000% за една година. Наистина с по-малко сума, но това е възможно. Компании като Apple, като Netflix, като Google, като Amazon правят средна доходност около 30%. Естествено, не е толкова лесно да изберете компаниите, да ги намерите, но това е абсолютно възможно. Сложил съм и криптовалутите, тъй като те вече са нов клас активи. Там знаете, че историческата доходност, ако сте влезли на по-ниски нива, е огромна. Дори не е 15%. Въпросът е да изберете правилните койни, доста дълъг период от време да ги държите и накрая да ги продадете с печалба, което вече изисква малко по-технически умения. Инвестирането е свързано с технически умения, докато управлението на парите, спестяването, правенето на бюджет, това са по-трудните неща. Да спестиш нещо, като изкараш пари, вместо да похарчиш всичко, с някакво неясно бъдеще, някаква неясна цел и да инвестираш при риск, тъй като може да си загубиш парите, дори не всичките. Това е по-трудното. Да се научиш да инвестираш е като да караш колело. Има си курсове, има някакви общи принципи, след това го правиш и продължаваш и не спираш и нещата се получават. Отначало ще правиш грешки, както и аз съм правил. Аз си загубих огромна част от спестяванията в кризата 2008 година, обаче си научих много ценни уроци, които ми позволиха следващите 10 на години да имам уникално висока доходност. Така че това са тези, които са... Да? Исках да питам само къде търсим акции? Къде търсим да купим акции по-точно? Сега е много лесно. Когато аз стартирах, беше много сложно. Изискваха се десетки хиляди долари, за да инвестираш. Можех само да инвестирам на българската борса. Приложение като Revolut, което сега вие не може да купувате акции, тъй като нямат 18 години и ценни книжа, но може да го направите вашите родители. Когато аз нямах 18 години, съм молил баща ми той да прави някаква инвестиция от мое име, така че вие може да го направите или заедно с вашите родители да си качите това приложение Revolut. И реално там има огромен избор от над 1000 американски компании, които може да изберете да инвестирате. И може да го направите буквално с $1, с 2 лева. Кой беше инвестирал в Revolut? Беше инвестирала $3, нали? Така, ето, с 6 лева ти си инвестирал в една компания, която оценката ѝ предполагам милиарди. Така че това е лесната част. По-трудното да се изберат компаниите. Как може да изберем една добра компания всъщност? Ако говорим за акции. По пътя на самите акции, може ли? Историята на цената, за която се търгуват. Слухове, всички тези неща. Добре. Кажете ми една компания, която е печеливша според вас. Тесла. Добре. Ще спра само да споделям, за да отворим и да ви покажа как се движат акциите на Тесла. Ето това са акциите на Тесла. За един ден, добре. Ето това е за 5 години. Виждате ли? Много е добре. Да. Много е добре. Само че тези, които са купили тук и са продали тук, са на 30% загуба. Тези, които са издържали и са продали тук, ето за една година. А тези, които са купили тук на 1229, сега са на почти 15%. Една от стратегиите е дългосрочното инвестиране. Сега, не за всяка компания важи, трябва да разберем с какво се занимава, дали има потенциал. Може да сравним с Apple, да кажем, за последните 5 години. Те са доста изпреварва, със сигурност. И реализира, виждате, 2500% за последните 5 години. Apple е доста по-сигурно. Да, и това го има.
Тоест, ако ще се инвестира по-дългосрочно, бихме избрали Apple пред Tesla, тъй като Apple е по-консистентна в... Зависи каква е стратегията и каква е идеята. Това е миналото. То може да не се повтори. В един момент Apple може да се окаже, че не е толкова. Затова, поне от моя гледна точка, е важно да разберем какво прави компанията. Откъде изкарва пари, какъв е бизнес модела. Тоест се прави един такъв фундаментален анализ и във всяка компания, в която инвестирам, независимо дали е български стартъп, независимо дали е някаква компания, искам да разбера какво прави. Защото и вие, ако искате да участвате в някаква компания или да инвестирате, ще искате да разберете какво прави, къде купува, на кой продава. По същия начин аз се опитвам да разбера за големите компании. Аз съм инвестирал в Apple, в Google, Amazon, Microsoft, S&P 500, Disney също, които са, да, малко по-големи стабилни компании, но има хора, които инвестират и в Tesla и ако са направили добре стратегията, те реално са били на печалба. Имам и друг въпрос и това е, можеш ли да инвестираш за себе си? Тоест, ти имаш компания и можеш ли просто да инвестираш за себе си? Как да инвестираш за себе си? Това не го разбира. Например, искаш по някакъв начин да изместиш своята история на купуване и имаш пари. Съответно, купуваш свои акции, за да се покачиш пазара. Тоест да направиш някаква манипулация на пазара. Да. Много трудно ще го направиш. Това може да се направи в България на българска фондова борса и съм го правил и тези 65 000%, които ви казах, беше точно такова. Аз не съм го направил, но други хора го направих и аз се възползвах. На една голяма борса, като Нью-Йоркската фондова борса или NASDAQ или някои от големите европейски борси, това не можеш да го направиш. И дори да имаш милиарди долари, там оборотът е огромен там има... няма как да манипулираш толкова лесно пазара, въпреки че един твит на Илон Мъск може да манипулира пазара на всякакви акции на Tesla, на биткоин, на Dogecoin, на всякакви неща, така че тепърва... То е най-хубаво, като се събудиш сутринта и видиш, че Илон Мъск е твит, много стряскаш, ще отиваш на акциите на крипто и гледаш всичко е тръгнало нагоре като сграда. Да, но ние не сме Илон Мъск и не може да манипулираме. По-скоро може да видим, което някой друг е направил и да отиграем това движение. Тоест може да следим някакви личности в интерес да се опитате. Това е добра стратегия, не винаги е печеливша. Това малко привлича на хазарт. Сега как ще реагира, какво ще се случи, какво ще стане. Докато аз се опитвам наистина, независимо от събитията, компаниите, които са инвестирали, да печеля от тях и да имат добра доходност. Добре, ще оставим след това малко време за въпроси. Само ми се иска да направим едно обобщение преди това. Трите важни урока, за които днес говорих. Плащай първо на себе си. Това е много ключов принцип. Много прост. Съжаление обаче малко хора го правят. Тоест да заделим за нашето бъдеще, за постигането на нашите цели, преди да плащаме на всички останали. Втория, как да си го позволим. Тоест да не казваме, не, това не мога да си го позволя, спира се, да се запитаме какво мога да направя. Тоест да си отворим съзнанието, дали ще работим, дали ще приложим нашите умения, какво ще направим, за да си повишим доходите. Много хора казват, той работодателят толкова ми дава, такива са заплатите. Не. Аз когато започнах, получавах, първата ми заплата беше 60 и няколко лева. Увеличи се много десеткратно, там повече, стотици пъти. Именно защото съм търсил и съм се питал как да си позволя нещо, какво мога да направя аз, а не просто да казвам, това не става. И третото е, само с изкарване и с спестяване няма да стане. Инвестирането е много ключово. Вие имате един основен ресурс. Това е времето. Времето, което, освен време, в което може да придобиете нови умения, т.е. сега, английски, Cisco Academy, другите неща, много време, с което разполагате, за да може да инвестирате и вашите пари да станат страшно много. Дори да не станат 1,5 милиона,
станат 100, 200, 300 хиляди, това е напълно възможно. Първите ми клиенти, с които започнах да работя, бяха преди 10 години. И те така си казаха, не, тази цел 200 хиляди е много голяма, аз не знам как ще стане, ето сега е много по-малко. Сега хванахме някакъв уникално добър период, нали, на фондовите пазари всичко растеше, но инвестирането работи, става все по-лесно. Revolut, eToro, други платформи има, които са много лесни за инвестиране и може всеки от вас с малко средства и достатъчно време да постигне наистина много високи резултати. Добре, няколко минути съм оставил, говорихме за много неща. Ако имате някакви въпроси или коментари, или ми кажете, не, това няма да стане, което казваш, това не е така, или нещо, което сте се питали. Сега е момент. Да, Виолета, нали така? Въпрос, да. То може би малко повече отива вече към възпитание на децата и става off topic, обаче относно, да кажем, даването на бюджет на едно дете или не толкова даването на бюджет, но да му кажем, когато той ни попита, може ли тази кукла и ние му казваме как можеш да си го позволиш, ако нямаш пари, спести си. Това ли е, може би, по-добрият подход или по-скоро, ако имаме възможност да му дадем една финансова свобода, е може би по-добрият вариант, в който той може да разполага с времето си, да разполага с това, просто да свободно да ходи на всякакви курсове и да трупа колкото се може повече материал в смисъл на знания и не толкова да му насочваме вниманието от малко в посоката намери начин, нали, бъди нещрек за това, че съществуват пари, или по-скоро даваме ти свобода да ти се развива и след това ще помислиш. Свободата е хубаво нещо. Аз ще кажа моите принципи, нашите принципи в възпитанието на двете им дъщери. Кари на 7 години, Ема на годинка и 9 месеца. Ние винаги сме давали свобода. Тя решава, Кари. Какво искаш? Ето ти джобник. Какво искаш? Сладолет или нещо друго? Има си, нали, някакъв забранен списък, но това е свободата. Тя участва в решението. Къде ще отидем на море? Какво да направим? Но свободата идва с отговорността. Тоест, ти ако избереш да отидеш на люлките, вместо на катерушката, кой е виновен, ако на люлката не ти харесва? Ти си го избрал. Ти си имал абсолютна свобода. Искаш да ходиш на курс по актьорско майсторство. Супер, не ти харесва. Аз не съм го избрал вместо теб. Ние им даваме не абсолютна свобода на избора, но това върви с отговорност. За съжаление, повечето хора и може би около теб има много такива, които обвиняват всички останали за своите неуспехи. Държавата, училището, родителите, някой друг нещо, учителите, някой е направил нещо. Само, че ние освен свобода имаме и задължения. Така че това е основен принцип. Има свобода, решава курсове, нали, достатъчно свободно, ние не сме натоварили. Ако тя иска да си живее просто добре, има си джобни, може да си харчи, ние купуваме дрехи и всичко останало, но ако искаш да направиш нещо повече, както и в живота, трябва да се потрудиш. Не е просто да й дам пари, защото какво ще стане? Сега й давам пари за нещо, след това още и накрая тя чака от някой да й даде пари. И като не го получи, започва да обвинява. Работодателя не е увеличил заплатата. Държавата ни е създава някакви условия. Да, но ние какво общество ще стане? Ако се замислим, нали, по-общо и по-надалеч. Така че свободата върви с отговорност и това е основният принцип, на който учим децата ни. Дали е правилен, когато те станат големи, ще разберем. Сега не знам. Да, ама не бива ли постепенно да се увеличава, защото не знам, за 2 годишно, нали, както казах, да се създават пари, нали, свобода, и много отговорност за толкова малко дете. Те са достатъчно умни и не е чак толкова. Сега, иначе какво е другото? Другото е, както гледам останалите родители, особено баби и дядовци, не, ти не ходи, една история, ти сега гладен ли съм или ми се ходи до туалетна, нали? И ги ограничаваме. Не, децата свикват. Децата свикват
аз съм дал на Кари да се катери. Представи си, ето нещо малко по-екстремно, още като малка 2 годишна, да се катери на катерушките. Останалите веднага щяха да кажат, не, спри, ще се пребиеш. Не, тя се катери, естествено не застрашавам здравето и живота и аз съм до нея. Тя се качва на първото стъпало, второто и казва, не, тате, това вече ме е страх. Окей, следващия ден отива на третото и преценява, ами вече ме е страх. Останалите деца не се качват, защото родителите ги спират. И те какво научават? Ами това е опасно, тук не трябва да правя нищо повече. Нали, много е важно, сега ще ви кажа нещо, което може да не сте съгласни, може да го проучите и да видите. Основните решения в нашия живот ги взимаме на база на първите 7 години. Човек каква кола ще си купи, къде ще живее, под наем, жилище, в кой град, ще избере партньора, гадже, на база на първите 7 години. Ние си имаме чипове, сега модерно се говори за чипове, си имаме ни чипове с ценности, с вярвания, всичко това и основните решения сме ги взели вече. И вие сте ги взели, просто още не знаете. И затова е много ключово и хората са казали първите 7 години. 7 години човек вече е изграден характер, с много ценности, с много трудно се променя. Да, възможно. Това си е, да, моето вярване. Аз имам един въпрос и то е всъщност, окей, хубаво, детето започва да го е страх, обаче ако не усеща страх все още и няма изградена интуиция за това къде е опасно да отиде и къде не е, тогава как процедирате? Ами, обикновено няма изградена интуиция. Как сме се научили, че котлона е топъл? Може би сме пипнали, не знам. Ето сега вече гледаме и това, което се случва с Ема, тъй като е по-малка. Тя докато не се удари, не падне, сега ние сме около нея, нали? Не казваме, но всичко идва от опита. Ние казваме, не ходи там, не ходи, ще паднеш, не го прави и тя пак отива. Така че това е интересен въпрос, да, с страха и с... Но другото също не ми харесва. Човек непрекъснато казва, не прави, не тичай, не ходи, не се качва и ти непрекъснато очакваш някой да те спре. И ти каже да те предпазва. Всъщност това се връща пак на вашата идея, че всъщност пак трябва да си имаме някакви ограничения, просто да се дава свобода в тези ограничения. И аз мисля, че това е добър принцип. Да човек да има свободата и да си носи отговорността за решенията. Защото... Свободата все пак има граници, защото иначе става свободия вече. Което абсолютно, аз съм съгласен. Негативно, да. Да. Трябва да имаш и задължения. Това всичко, което виждаме, нали, всеки прави, това сте го чували, всеки сам си преценя. Това не може да е някакъв устойчив принцип. Имаш свобода, както и в управлението, личните финанси, в инвестирането, но имаш и задължения. И интересно ето нещо ще ви кажа за инвестирането. Инвестирането, ето сега погледнахме на Тесла, как се движат акциите. Те се движат по един и същи начин и за мен, и за вас. Но аз мога да печеля или да губя, вие да печелите и обратното. Защо? Защото най-големия риск при инвестирането сме ние самите. И освен уменията за инвестиране, има такива базови емоции, като страх, алчност, нали, които движат пазарите. Или си много алчен и искаш да направиш още, или те е страх да загубиш някакви пари. А тези базови ценности се учат като малки. Ако теб те е страх да направиш нещо повече, нали, ти няма и да инвестираш, няма да създадеш собствен бизнес, няма да се развиваш, си останеш на едно ниво, просто защото иначе е много страшно. То повечето страх се създава още като малко, когато търсиш validation от родителите си да направиш това нещо. И се търсиш от някой да ти позволява да го правиш това, което ти искаш, което, нали, не е правилно. Ами, да. Аз също съм отгледан с страх. Представете, аз съм живял при баба ми и дядо ми до 6 годишна възраст.
хора от друго поколение, които нищо не ми дават, които нали, казват, не, детето, пък те са отговорните, не са ми родители. Нали, сега гледам и бабите и дядовците на Ема и на Кари, или даже прабабите и прадядовците, как ги гледат, те нали, се страхуват, те не им дават нищо да правят, те не им дават нашата свобода, защото не могат да поемат такава отговорност като нас. Но това е интересна така, дълбока тема. За въпрос има за инвестиции в марихуана, използва се за лечебни цели. Да, аз бях инвестирал преди години, това беше интересен бизнес модел при легализирането на марихуаната за медицински цели в Щатите и в Канада. Имаше доста голям ръст, взех си печалбите, след това имаше свръхпроизводство, представете си, нали, когато започнаха да падат тези акции. Но това е интересен сектор. Въпросът е, ако човек го разбира и знае какво представлява, може да инвестира. Това е една възможност. Добре, още един-два въпроса. Само един, в смисъл, последен въпрос от мен и това е спрямо какво се инициализира графиката на акциите. Тоест, защо тя се покачва и спада? В смисъл, ясно е, че от купуване обаче има и още един фактор. Кой? В смисъл, поне така си мисля, защото все пак една графика се изобразява от два фактора, не от един. Цената се определя текуща цена, графиката е просто последователност от цени. Днес е 5 лева, утре 6 и графиката показва на къде върви цената. Факторите, които движат пазара и определят текуща цена, знаете ли кои са? Търсим и предлагаме. Аз предлагам за 5 лева, ти търсиш за 5, събираме се, мачват се и цената е 5 лева. Утре обаче аз вече казвам, тази акция аз съм склонен да я купя за 6 лева. И съответно ти кажеш, супер, що ме 6 лева, аз ще ти я продам за 6 лева. И цената вече е 6 лева. От какво зависи търсенето и предлагането? Зависи от настроенията на пазара. Ако мислиш, че тази акция на Тесла ще расте и тази цена е ниска, ти ще я купуваш и тя ще върви нагоре. Съответно, този, който предлага и който продава, казва, не, аз вече мисля, че няма никакъв шанс да върви нагоре. Това са настроенията са мечи, т.е. очакваш пазара да падне, и бичи, нали, от бичи пазар, очакваш пазара да върви нагоре. Така че от това се определя цената. Реално гледаме едно и също нещо. Един казва, тази цена е максималната, която мога да взема, другия казва, не, това е много подценено. И двете неща са много субективни и за това е интересно и цената се движи. Горе, надолу. Хубаво е тази цена да има някакъв фундамент, някаква основа. И при акциите има. Това е самата компания, която може да видим финансовите показатели, приходи, печалби, разходи. Не винаги може обаче да разберем какъв е този фундамент. Да кажем, при криптовалутите фундамента какъв е в момента. Те за какво се използват? За разни размени. Каква част от биткоин се използва за плащане на стоки и услуги според теб? Малко. Нямам идея. Може би. 0,5. Сигурно повечето хора държат. По-малко. Да, повечето държат за спекулация. Да, така че не е... Тоест фундамента не е като разплащателно средство. Основният фундамент е от броя хора, които притежават и броя хора, които нали, се интересуват, инвестират и така нататък. Това е фундамент. Както фундамента при една стартъп компания, ето вие сте правили хакатони, някой път цената от какво се определя? Не от приходите, от печалби, а от броя юзери. Ако те растат с 30% всеки месец, да, реално ние не взимаме пари от тях все още. Или Facebook, когато стана публична компания, реално приходите не бяха толкова големи, но те имаха всеки месец нови потребители с все повече време, които прекарват в Facebook. И това всъщност беше фундамента. Така че много разтегливо понятие, нали, основата и ценността на една компания, защото има огромна разлика между стойност и цена при инвестициите. Цената е тази, която виждаме. Ето в магазина отиваш, една минерална вода половинка, левче,
И цената е така за всички. Само че аз, ако съм жаден, за мен стойността е много по-голяма. При акциите и при останалите инвестиции е нещо подобно. Цената е тази. Имот в София за 80 000 евро. Това е цената. И аз и вие отиваме. Само че вие си казвате, аз ще го взема за собствена нужда. Даже ми е, нали, ще си живея там, даже това ми е скъпо, сега са надценени. Само че аз си казвам, аз мога да го препродам за 100 000, мога да го пусна под наем и да печеля доходност от него. И дори да ми каже 90 000, 10 000 отгоре, няма проблем. Моите сметки ще излязат. И ето една и съща цена, две различни стойности. Добре, следен въпрос, тъй като прескочихме малко времето. Аз щях да задам малко по-практичен въпрос, където е не чак за сега, обаче примерно за след 5 години. Какъв е най-добрият начин да събереш капитал, примерно, ако искаш да си стартираш бизнес? От близки или приятели, или по-скоро да се опиташ да изградиш някакви връзки с хора, където са по-запознати в дадената сфера, в която ще започваш? Или да изградиш връзки. И имам предвид смисъл преди рундовете А, Б и С за финансиране. Аз ще кажа на база на това, което съм участвал в различни жюри, да кажем на различни конкурси, стартъп или при финансирания. Първото и с стартъпи, с които съм работил, на първо място знаете трите F, Family, Friends and Fools. Тоест, първо парите идват от нас. Ние най-много вярваме в идеята, нашите приятели, нашите близки, някой, който ни има доверие и каквото и да му кажем, той ще ни подкрепи финансово. След това обаче идват външните инвеститори, независимо дали са Venture Capital, акселератори или някои други. От моя опит ние сме давали или фондовете са давали пари не на най-гениалната идея и най-уникалната. Често казвам. Аз съм чувал уникални идеи, но накрая събираме си и казваме, ще дадем парите, или там ще печели някой конкурс, тази, която е стигнал най-далеч и е най-отдадена идеята. Тоест, работи и е стигнал най-далеч. На ниво идея няма кой да ви даде пари. От моя опит често получавам мейли, съобщения, обаждания. Искате ли да инвестирате? Аз съм инвестирал в няколко компании, не само стартъп в България, но на ниво идея няма кой да ви даде пари. Дори да изградите контакти, връзки, някой, който да инвестира. Аз също познавам много хора, които имат достатъчно средства, дори да не са професионални бизнес ангели, но те инвестират на база на нещо, което е направено, т.е. стигнал си по-далеч. Вече имаш някакъв продажби и валидация от пазара. Една история тук беше интересна. Представете си една конференция за финансиране на стартъп и един известен американски бизнес ангел, който инвестира в големите компании и казва, ако трябва да зададете само един въпрос, някакъв екип, който пичва идея пред вас и ви моли, иска да инвестирате, имате само един въпрос, какъв въпрос бихте му задали? Знаете? Може и да повторите въпрос пак. Да, ако някой иска пари от вас, за да инвестира, и може да му зададете само един въпрос. Какъв въпрос бихте му задали? Може би къде се вижда след 5 години? Не, аз съм чувал такива... Не, всякакви неща съм виждал, нямаме впечатление. Пък да не говорим за хора, които са професионалисти, това го правят ежедневно. Защо? Мога да му... Да? Просто въпроса защо. В смисъл той там моли за инвестиция, пред вас просто въпроса защо. Защо моли за инвестиция? И за маркетинг да си разработи. Не защо моли за инвестиция, защо я иска тази инвестиция. Какво ще реализира с нея и така нататък. Да, и той казва за маркетинг, за развитие на продукта, ще си назначат 2 програмиста, нещо друго ще направят. Добре, тогава може да питаш какви ще са заплатите на твоите служители след 5 години, защото ти така го питаш действително колко мислиш, че ще се е развила компанията след 5 години. Те могат да ти кажат и след 50 години. Това съм чувал. Защо не го питаме какъв е продукта като цяло? Да го представи. Иновативна платформа, която е нещо като Glovo, но за
нещо друго. Или като Фейсбук за еди какво си. Сте ли чували? Фейсбук за фирми. Или като Google, но не точно. Така че доста иновативни идеи може да се намерят да се чуват. Всъщност ще ви кажа, има логика в това, което каза. Ако имам един единствен въпрос, ще питам, кой друг е инвестирал при вас? Каза, защото аз въпреки, че имам познанията, нали, не мога да преценя коя идея е печеливша. И ако знам, че някой като Марк Кубан или Бъфет или някой от Илон Мъск е вече инвестиран, това се случва и в България. Ако някой дойде при мен и каже еди кой си фонд вече инвестира при нас, ще му дам парите и защо няма да го питам. Никакви въпроси. Какъв ти е продукта, какво, защо, как. Защо? Защото вече няколко човека или някой вече е преценил. Т.е. има някакъв social proof на това. И така. Тогава от тази гледна точка, ако ние сме от другата страна на стартъпа и как намираме първи инвеститор, макар че това е тема за изцяло отделен. Това е друго нещо, ако намерите някой човек, който казвате, че е консултант. Аз съм бил консултант на някой стартъп и се намериха лесно финансиране, защото те знаят, че аз съм преценил нещата, че съм гледал финансовата част, че съм подходил доста консервативно, внимателно и не бих най-малкото се замесил името, ако не вярвам в това. Ето, това е пример. Намерете човек, който е ментор, който дори чисто финансово да не участва, да е част от екипа, това ще е много по-лесно да си намерите първи инвеститор. Добре. Разкочихме малко времето. Надявам се да беше интересна разговора, защото наистина мисля, че се получи добър разговор и искам да ви благодаря за въпросите, за активността, за темата се надявам да ви става още по-интересна. Аз съм на среща, може да поговорим за финансиране. Това също е интересно на стартъпи, на развитие на някакви предприемачески идеи, ако мога да съдействам. И до нови срещи. Изключителен вебинар среща. Благодаря ви много и от името на Асоциацията на завършилите ТУЕС. Със сигурност беше много, много интересно. Радвам се и наистина се надявам да съм провокирал някакъв интерес и като една първа стъпка към това човек, тези младежи да направят сами следващите стъпки. Аз съм на среща, ако има други интересни теми, по които си говорим. И мога да съм полезен, разбира се. И аз искам да ви благодаря, господин Василев, за отзивчивостта и за тази лекция. Виждате, че учениците от ТУЕС са много отворени за възрастта си. Щом дори някои от тях инвестират през Револют, нали, в компании още от сега. И виждате, че така относително някои от тях са добре ориентирани и имат потенциал. И мисля, че това наистина ще запали интереса им. Надявам се в бъдеще да има още възможности да се срещате с тях и да им предавате ценни уроци и знания. Благодаря. Аз благодаря за поканата. Наистина много активни. Аз съм правил лекции в университети и не се е получавал такава дискусия, такива разговори и толкова запознат с различни инвестиции. Така че наистина е страхотно и много добре се справяте с предаването на тези знания към учениците. Супер. Добре. Още веднъж благодаря. Лека вечер пожелавам и успехи до